Благодаря, господин министър. Приключихме преговорите за анекса към рамковия договор. Само няколко акцента, тъй като достатъчно сме говорили вече в последните дни. И в този анекс продължаваме политиката за по-добро финансиране на извънболничната помощ. Надяваме се, това е трета поредна година, интереса към професията общо практикуващ лекар да продължи да се повишава. Интереса към работа в извънболничната помощ също. Подобряваме с този анекс достъпа на пациентите до еднодневни медицински процедури. Надяваме се наистина да не се налага, когато имаш лек здравословен проблем, да бъдеш принуждаван, да бъдеш хоспитализиран, да имаш няколко дни отнети от твоето ежедневие. Много по-добро финансиране на тежките медицински дейности в болничната медицинска помощ. По-лесна и по-всеобхватна диагностика на пациентите отново в извънболничната помощ, минавайки през медико-диагностичните дейности, вие всички знаете, за улеснения достъп и до ЯМР, прословото ЯМР, и по-големия брой регулативни стандарти, и по-доброто заплащане на медицинските центрове, които разполагат с образна диагностика и с клинични лаборатории. Това беше, надявам се, този анекс да е период, от който нататък няма да срещат затруднения, при когато се трябва да закупят нова апаратура, тъй като знаете, че голяма част от апаратурата беше, особено в бившите общински поликлиники, беше с доста години стаж. Новите цени, които постигнахме сега в образната диагностика и в лабораториите, са само няколко месеца след повишаването на цените от 1 септември, така че с една дума акцента отново е извънболнична помощ и високотехнологичната медицина в болнична помощ. Това е тенденцията, това беше посланието и на нашия конгрес, който проведохме есента. Там бяха насочени усилията и при преговорите, които водихме сега. Има революционни неща, които за първи път се случват, като разделение на пътеки, които до сега са били една, но в същото време са били недофинансирани в тежката си част и свръхфинансирани в леката си част. Това са подробности, но това са акцентите в крайна сметка. Извън болнична помощ, улесняване на гражданите за получаване на медицински грижи, изследвания и диагностика и подкрепяне на тежката медицина в големите болници, които практически изнасят на гърба си тежестта на болничната помощ. Щекотливата тема с заплатите, да, няма как да избягаме от ситуацията, в която български лекари и медицински сестри не могат да получават унизително ниски заплати. Ето защо в този анекс се предвижда възможност наистина там, където не е възможно да продължи да съществува заплащане в болнична помощ, колегите да могат да финансират своята дейност, да осъществяват своите услуги в извънболнична помощ с едно достойно заплащане. Благодаря, доктор Мажаров. Доктор Шарков, заповядай. Благодаря, уважаеми господин министър, заместник министър, членове на надзорния съвет, уважаеми доктор Маджаров, колеги. Българският зъболекарски съюз още на 18 декември на своят извънреден конгрес получи мандат за подписване на НРД при определени условия. И тези условия ние ги отстояхме при преговорите с Националната здравноосигурителна каса и надзорния съвет като окончателен етап от преговорите. Искам да ви кажа, че този НРД дава по-добри условия, както за пациенти, така и за лекарите по дентална медицина. Има един нов елемент в националния рамков договор. Отделени са 3 милиона лева за зъботехническата дейност. Тези 3 милиона лева ще бъдат адекватно разпределени, така че тези целеви 3 милиона да не свършат изведнъж през годината и да се чудим какво да правим. Ние, лекарите по дентална медицина, няма да бъдем учудени. Затова ние прецизно ще обмислим разпределението на тези пари, които ще облегчат доплащането от страна на пациента за зъботехническа дейност. Иначе има един нов елемент. Прегледите ги направихме изцяло покрити от Националната здравноосигурителна каса или както медиите обичат да казват, безплатни. Така че да
денталната помощ е осигурена спрямо тези пакети, които са в момента както за здравно осигурени лица до 18 години, така и за здравно осигурени лица над 18 години. Продължаваме по план. Имайте предвид, че няма нито един пациент, който е потърсил помощ по задължителното здравно осигуряване и да не е получил такава. Твърдя го убедено, защото всички институции знаят, че това е така. Благодаря ви. Благодаря, доктор Шарков. Господин Михайлов, заповядайте. Благодаря. Аз ще използвам момента, за да кажа, да дам един така малко кратък отчет и за мене. Преди малко повече от 6 месеца, когато бях избран на позицията управител на Националната здравноосигурителна каса, аз представих една управленска програма с дългосрочни и краткосрочни цели. Краткосрочните бяха да бъдат довършени преговорите, подписани националните рамкови договори 2023-2025 година, приложени в действие. След това изготвяне и представяне на един бюджет, който да бъде одобрен, който да представлява финансовата рамка за следващата година и в крайна сметка механизми за прилагането на този бюджет. Идеята за това беше да има едно спокойствие, финансово обезпеченост и ясни правила за разходване на парите на Националната здравноосигурителна каса. Естествено, с усилията на всички, с подписването на тези два анекса днес, аз считам, че тези краткосрочни цели са изпълнени. По отношение на двата анекса, които днес подписваме, аз мисля, че и доктор Маджаров и доктор Шарков бяха много обстоятелствени. Надали ще мога да ги представя по-добре от тях. Ще наблегна на това, че и в двата анекса има, пак цитирам, революционни неща, т.е. нови неща, които са изцяло в полза на здравно осигурените лица, които ще бъдат заплащани с техните средства. Когато сме преговаряли, сме се водили на първо място от интереса на пациента, интересите на здравно осигурените лица. Залагали сме контролни механизми, които да гарантират едно ефективно и по-справедливо разпределяне на средствата на Националната здравноосигурителна каса. Искам да използвам случая да благодаря на целия екип на Националната здравноосигурителна каса, който работи много усърдно и положи много усилия, за да минат тези преговори добре и в срок и да няма забавяне в влизането им в сила. На нашия надзорен съвет, публична държавна квота, Министерство на здравеопазването, с които работим в тандем, всички останали институции, Министерство на финансите и не на последно място на двете съсловни организации, защото от моя страна мога да заявя, че това бяха преговори на фейерплей основа. Отчитаха се всички съображения и мисля, че добре защитихме интереса на пациентите. Благодаря. Благодаря, господин Михайлов. И аз ще си позволя да кажа няколко думи. Аз искам да ви обърна, да ви върна почти 25 години назад, защото тук виждам лица, които са живата история на този процес, които помнят какви перипетии преживяхме и какво трябваше да преодолеем, за да можем да стигнем до рутинното подписване на един такъв сериозен документ, какъвто Национален рамков договор и анексите, респективно. Спомням си, през 1999 година тук в Министерството имаше мисия на Световна банка. И ръководителя на мисията, Крис Лавлейс, слушаше внимателно нашето обяснение как смятаме да създадем рамков договор, в който ще има процес на договаряне между изпълнители и осигурители. Финансиращия орган и съответно представители на съсловните организации. Той беше толкова скептичен, че аз самият започнах да се чудя дали не правим някакви иновации, които светът ще ни се чуди. 25 години почти по-късно си давам сметка, а предполагам, че и вие си давате сметка, че това е една от най-демократичните основи за изграждане на едно обществено здравеопазване. Защото именно договорното начало, което пронизва цялата система на всички нива, започва от този рамков договор. И всъщност това
е истинският баланс на интересите. Аз смятам, че ако продължим тази традиция, която е дълбоко българска традиция, демократична традиция, и ние сме успели да я създадем и да я поддържаме, ние ще имаме за в бъдеще добро здравеопазване и се надявам и благодарно население, макар че населението, ще ви кажа, никога няма да е доволно от каквато и да е здравна система, но това не трябва да ни плаши. Смятам, че правиме необходимото и вървим в правилната посока. Всичко това, което беше казано за рамковия договор, няма да го повтарям, но съм много доволен, че стратегически ние наистина вървим към една оптимизация на предоставянето на здравни услуги и в областта на профилактиката, на промоцията на здравето, всичко това нещо е заложено в този анекс. Благодаря ви. А сега следващата тема в предаването. Да, ще говорим за това, защо все по-често у нас консумираме вносно месо вместо българско такова. Какви са стандартите за отглеждане на животни и може ли да разпознаваме българското вносното месо. Наш гост е доктор Любомир Кулински, директор на дирекция контрол на храните в Агенцията по безопасност на храните. Здравейте! Добро утро! Предлагам ви първо да видим един пример от Русе. Да включим сега Роман Сушков и започваме нашия разговор веднага след това. Добро утро, Романе! Добро утро, колеги! Позволявам си да кажа, че месото, особено свинското месо, остана една от най-достъпните хранителни стоки. По някакъв начин се запазиха цените и да, изключително важна е темата за вносното свинско месо и за българското месо. Сега ние продължаваме разговора с изпълнителния директор на един от големите свинекомплекси в България, в Голямо Враново. Здравейте, господин Вихрен Димитров. Първо да ви питам, какво е положението след този ужасен удар от преди 4 години със свинската чума, когато загробихте десетки хиляди животни? Възстановихте ли се? Добро утро на всички. Възстановихме се. В много добра кондиция сме. Българското свиневъдство миналата година отчете една добра година, която успя да компенсира до някъде трагичните резултати през 2022 година. В момента сме стигнали предишните си капацитети. Произвеждаме годишно около 50 000 прасета на кланично тегло, около 100 и над 100 кг. И разширяваме търговската си мрежа. И което е най-хубавото, в процес сме на създаване на хибрид на базата на източно-балканска свиня, което искаме да запазим тази порода. Така че не само се възстановяваме, както и другите колеги, ами искаме да растем и да вървим напред. Добре, така въведохме темата българското месо, вносното месо. Има ли начин да бъде различено вносното месо? Може ли се вкара в България прясно месо, такова каквото виждаме в момента на витрините? Значи просто самата логистика, вноса, което е условно внос, защото по-голяма част или основна част влиза от Европейския съюз. От Испания, примерно, може да си представите, че камионите пътуват около 3-4 дена. Това, което го виждате, разфасовките, те се добиват от трупно месо, за да е прясно. Ако са разфасовки, вече е ясно, че са в третирана среда, вакуумирани, което променя вкусовите качества. Може да видите, че цвета не е ярко червен, понеже оксидира, витрините са отворени, понеже оксидира, реалното месо винаги ще е по-бледо и ако е много червено, означава, че е третирано по някакъв начин. Така че чисто логистично няма как да има прясно месо, прясно охладено месо, говориме, не третирано, внесено отвън. Просто самата логистика не го позволя. Отговорихте на важен въпрос. Как горе-долу потребителя, дребния, като мене, да различава прясното българското месо от някакво вносно месо? Значи, като е много красивичко, като е така червено, ярко, не са добре нещата. По принцип, това са, нали, трикове на търговците. Важното е, истината е, че човек трябва да си купи и да пробва.
Истината е, че почти няма как да е произведен от български производител, добито в България, и да не е вкусно и да не е прясно. Да, много важно за стандарта на отглеждането на вашите животни на финал. Вие с какво ги храните, как ги гледате самите, вие сте производители на зърно, така ли? Ами, ние сме най-стария свинекомплекс в Източна Европа, нашия свинекомплекс Голямо Враново, и това е цяла наука. Има 6-8 вида различни видове фуражи в различния период от жизнения цикъл на животните. Те ядат различни видове фуражи. Ние сме и производители на зърно, контролираме целия цикъл. Както един спортист, за да постигне добри резултати, той трябва да се яде качествени съставки. Да. Така че това е така. Последен въпрос. Изкупната цена как върви в момента? Най-друго? На едро, на живо, в момента е 3,50 без ДДС. Това е основната цена, от която се формират всички останали цени. Трупното месо в момента е около 7 лева с ДДС. Задоволява ли ви подобна цена? Ами, аз казах, че тая цена продаваме над себестойност. Това е важното, което трябва да се направи регулация в Европейския съюз. Трябва производителите да продават на справедливи цени над себестойност. Ние в момента продаваме над себестойност, за разлика от 2022, която продавахме под себестойност и бяхме почти пред фалит всички. Ами, доколкото разбирам, пък ключовата дума при вас е качество. Успявате да го запазите? Ми, качество, постоянство. Ние сме много благодарни на нашите клиенти в цяла България, които са абсолютно верни на, и не само на нас, а на всички други български производители. И това е начинът да бъдем ръка за ръка и да си помагаме. Благодаря ви. Ами, добър завършек. Аз пожелавам успех на българските производители на свинско месо. Оказва се, че около 2/3 от свинекомплексите в България са в Североизточна България. Аз не го знаех, но така ми каза господин Димитров. Добре, колеги, с това завършваме към вас. Много благодарим за този разговор. Близо 60% от свинското и 80% от говеждото месо на пазара у нас е внос, сочат данни на Федерацията на месопреработвателите. Господин Кулински, защо ядем повече вносно месо? Ами, аз слушах много внимателно какво каза господин Димитров. Общо взето цифрите, които казвате, са верни. Аз съм на същото мнение. За съжаление, тенденцията през последните години е, че българското първо производство на свинско месо не може да задоволи търсенето на големите месопреработвателни предприятия, а не само на големите. И на средните, и на по-малките. И, за съжаление, вносът е факт. Тук бързам веднага да отворя една скоба, че когато говорим за свинско месо особено, думата внос трябва да избягваме, защото внос се разбира търгови от трети страни. Тук свинското месо, което не е българско, в България пристига от страните членки. Пристига от Полша, пристига от Румъния, пристига от Испания понякога. Не си българско. Така, но така или иначе, вие сте права, че не е българско. И това е един проблем, чието според мен корени са доста назад в годините. И трябва много сериозно да бъде поставен на дневен ред. Защото не е само свинското месо, също касае, както казахте, и говеждото месо или месото от едри преживни животни. Може би единственият светъл лъч в това отношение е пилешкото месо, което българското пилешко месо задоволява над 90% от потреблението на българския пазар и дори имаме износ в утвърдени държави. Като Австрия, като Швейцария, като Сърбия, Македония и така нататък, което не можем да кажем, за съжаление, за свинското месо. Действително вече българските производители на свинско месо се възстановяват от тежките 2 години. Когато се унищожиха стотици хиляди прасета заради африканската чума. Някои вече, както чухме от колегата, са почти напълнят си капацитет. Други са още не са съвсем готови на 100%, но се върви в тази посока. Да, наистина, ние смятаме, че българското свинско месо на нашия пазар вече е под 50%. И всъщност, важно да говорим за свинското, защото то е най-консумираното у нас. Взимам повод и от протестите доскоро на земеделските производители, доктор Кулински. Изкупните цени какви са, защото те се оплакваха от доста ниски изкупни цени. Извън затварянето на ферми през годините и лошите условия довели до по-малко производство, факт ли е и пречка ли е цената? Ами, разбира се, в една пазарна икономика цената е най-важният фактор, то е съдята, който решава всичко в крайна сметка. Вие чухте един от големите свинепроизводители в България, чухте какви са изкупните цени. За мен тази изкупна цена е сравнително ниска, може да е малко по-висока. Но тя се регулира от пазара? Тя се регулира от пазара, търсенето определя предлагането, както всички знаем. Затова на този етап това е цената, която на щанда можем да си купим
свинско месо, за едния висока, за другия ниска, но реалностите са това. Аз от моята позиция трудно бих могъл да коментирам ценови политики и цени на пазара, но на мене също като потребител ми е правило впечатление, че понякога цената на килограм свинска разфасовка се доближава до цената, да кажем, на розовите домати. Вижте, тъй като в крайна сметка повече от половината от свинското и от говеждото, както казахме, е внос от страни на Европейски съюз. Какво е качеството на това месо, което влиза? Как се следи то? Общо взето, качеството е, бих казал, еднакво за това, защото критериите, по които се отглеждат животните, и критериите за контрол на месодобива, хигиена на месодобива, разпространение в търговска мрежа са едни и същи. Ние проверяваме точно така, както проверяват нашите колеги в цяла Европа, по същото законодателство. Така че като голяма разлика в качеството, аз нямам доказателства да ви кажа, че има такава разлика. Хубавото е това, че по-голямата част от месото, което пристига от страните членки, е замразено месо. И то пряко обслужва по-големите месопреработвателни предприятия. Там, където се правят трайни сурово-сушени колбаси, там, където се правят трайни варено-пучени колбаси, то основно влиза там, докато за търговски цели основно се вкарва охладено месо, защото веднъж размразеното месо не може да се замразява втори път. На щанда трябва да има обявен надпис «Размразено месо». Така че търговците и собствениците на транжори, както ние ги наричаме, дори да е вносно, гледат да боравят с охладено месо. Аз не си спомня, съм видяла надпис, да ви кажа честно, размразено месо. Никога. Ами може би за това ние сме срещали и сме срещали, макар и редки нарушения на това, но общо взето това, което казвате, е вярно, защото търговците пазаруват охладено месо. Каква е регулацията, контрола и проверките в самите кланици? Защото ето сега наближават големи празници отново. Всеки ще иска да си вземе, ако може, от производител. Но там тези проверки, които са важни, какви са? Ами първо да кажа, че към вчерашна дата в България има работещи 67 кланици, които колят и добиват свинско месо. По регламент, а и по българското законодателство, контрола в кланиците е ежедневен. Тоест, във всяка кланица, която днес извършва дейност на територията на страната, има поне един официален ветеринарен лекар, който следи за хуманно отношение към животните, хигиена при клане, температури на хладилниците, експедиция и много важно за съпроводителните документи на месото. Това е един много важен елемент, без който контрола става много труден. Защо? Защото когато имате, когато имате в хладилната витрина две еднакви разфасовки, ако не са съпроводителните документи и етикета, никога не може да разберете коя е българска, коя е полска или румънска. Много важно уточнение, защото си припомнихме с вас предишния път, когато ни гостувахте, говорихме за такива злоупотреби, че се представят за българско производство неща, които не са. Не, тук в случая с месото е малко по-различно. Защото всички и в България, и в Европейския съюз, всички половинки излизат с печат. Този печат е де-факто името на държавата и номера на кланицата. Така че тук трудно би могло да се направи злоупотреба. Въпросът е вече готовата разфасовка, която е на хладилната витрина в магазина. Там се разчита основно на съпроводителните документи. Тъй като вървим към финала на нашия разговор, моля ви, кажете и вашите съвети към ловците. И за дивеча, който също се отстрелва. Изключително важен въпрос. Краят на миналата година имахме едно масово натравяне с трихинела от диво прасе, на което не е извършено необходимото трихинелоскопиране, т.е. лабораторно изследване за наличие на трихинела спиралис, от което беше смесено с питомно месо и над 30 души се натровиха и потърсиха лекарска помощ. Двама от тях останаха за малко по-дълго в болницата. Затова моя апел е специално при дивеча, тъй като там нямаме гаранцията на кланица и официален ветеринарен контрол. Много внимателно проверявайте дали е изследван за трихинелоза, ако се касае за диво прасе. Иначе в България вече имаме няколко одобрени предприятия за дивечово месо, които съвсем легално си продават дивечо. Добре, господин Кулински, много ви благодарим за този разговор.
важен разговор, защото, както се казва, масово българите без месо и без хляб не сядаме на масата. Но тъй като всичко въпреки това... Въпреки смъдълт на класацията спрямо европейците за консумация на месо. Въпреки това, но пък всичко това струва пари. За това ще говорим за финанси в следващите минути.